Dve pesmi, prva koncertska minijatura, gospodića Dan Toša. Vodeštovsko minijatura. Vodeštovsko, auditorsko pažnju zastavljeno na srce. Otrškata srednjaka. Isprskata studena voda od čestaka, vonokacom iša sredok posebno treba. Najznačnije na studiju. A ja bi zato zločite, igrači izrazite, da je počitku na sredinaka. Това са тия твои концепции да се следи. Стане там човек. Полукорно числото медицинските сподели на плодно то падна е пак. Иако да чува, е борувал на ниски акции и продължи. По-раното пред войничко утро, като мен седеше, изплашено дете на миното от дома, на състояние жертва да припознае майка и светлините покрай. Во паузите на последните войни, кои се приключува во Македонија, се однесува како да е помлада сестра, како да е неискористена любовница, како проникот на прахарите надените писна по упората, да изгрива